Здравейте! Вижте днес откъде ви пращам поздрави. Това е язмото, леговитата вода под покровителството на Свети Георги Победоносец. Мъжки манастир в Поморие. Вижте с къв замах убива змея Сатана. Това велико мъчениче, това храбро, смело момче, вижте с къв замах, уникално. Пожелавам ви на всички да сте здрави. Когато имате нужда от помощ, търсете този велик светец. Аз знам, че той винаги се отзовава. Само да не се даваме на Сатана, защото ако се дадете, там под опашката ще бъдем ние, нали? Внимавайте на кой давате душата си. Винаги с Бог. Винаги с Бог. Каквото и да се случва, винаги с Бог. И понеже тук е язъм, вижте кой обслужва тази част. Нашата небесна и земна царица Дева Мария. Красота. Бог да ни пази, Бог да е с нас. Когато имате път към Поморие, елате, поклонете се. Вътре има чудодейна икона, самия храм. Вижте какво чудо е тук. Моите любими котки. Вижте как са го мъчили. И не е предал Исуса. И не се е отказал. Свети Георги Победоносец. Победил е Сатана и сега, когато го призоваваме, но с голямо смирение, той пак ни помага. Много красиво място. Има тук едни красиви птички, зайчета, фазанчета. Много е хубаво. Чудесна е. Има монаси. Може да си запишете имената. Между другото, записала съм всички хора, които са ми помагали. И Кристина, и Дафинка, и Обенка, и децата, и Дочето, и Емилия, Ирина, всички, които са ми помагали. Аз съм се отблагодарила с молитва към Бога, с Неговото призоваване, защото аз знам, че ние сме грешни, грешиме непрекъснато и имаме нужда от помощта им. Няма как. Благодаря ви, мили хора, бъдете здрави, бъдете благословени и не пускайте ръката на Бога.